Икономическите взаимоотношения и възможностите пред българския бизнес в Уганда един от перспективните райони за развитие в Централна Африка, обсъди на поредица от срещи с висшите държавници на Уганда заместник-председателя на Народното събрание Валери Симеонов. Той е в Африканската държава по покана на организаторите на най-големия економически форум, който се провежда в региона Уганда-Европейски съюз. Заместник-председателя на Българския парламент се срещни и разговаря за перспективите в двустранните економически отношения с президента на Република Уганда Ювери Мусемени срещата беше определена като изключително позотворна и изпълнена с конкретика с оглед на възможностите пред бизнеса в България и нуждите на пазара в региона. По препоръка на президента на Уганда Йовери Мусевени, Валери Симеонов проведи среща с ръководство на Замеделското министерство на Уганда. Договорен е бил износ на пшеница за посев и на ветеринарни лекарства. Също така са обсъдени и възможностите за обучение на студенти от Уганда в български аграрни и технически университети. Разговорите по време на економическия форум и последните срещи на Валери Симе за висши държавници на Уганда бяха широко отразени в местната преса. По време на двустранните разговори е било договорно и посещение на министра на земеделието на Уганда и неговия екип у нас, с оглед на сключването на конкретно споразумение за сътрудничество между двете държави.